аз съм Кардам и днес ще снимаме на една игра, която не сме снимали в канала, тя е Among Us. И причината за да направя това видео е, че излезна новата карта The Jungle и за това ще играем днес на нея. Ето. Извинете се, че ми е на руски. О, супер, аватара ми се е запазил. И не сме бързи, но тази игра я играя доста, реших да направя видео, да видим какво ще стане тук. Както виждате, съм направил тези неща двете на 100%. Това смятам след тази игра да излезна от тук и да купам ново, защото имам доста от тези сърца. Около 5000. Почваме. Не. Почваме. Добре, тук имам някакви неща. Така. Може да се падне импостър. Не знам, почти ще закажа, само знам, че някакви гъби, нещо отровно. Аз съм нормално същество. Нормално съм, добре. И това е emergency бутона, добре. Някакво ми е много... Тук няма... Оста, тук е! Оста, какво е това? О, това е зиплайн! Що геомите изгледа така? Добре, това е зиплайн. Квестове. Оста, какво съм аз? Що имам домашно любимче? О, това много го искам! Давай, погали го. Погали го. О, не, изчезна. Добре, имаме стълби, както в другата карта. Тук имаме телескоп. Това ли? Това е камерата. Камерите стават все по... Камерите стават все по-зле. Имаме някаква пътечка, която води към нищо. Дори нямам квест тук. Добре, стана emergency. Слизаме. Мисля, че тази гъба прави нещо интересно. Окей, да е со ръката, само да ме убият. Аре, дете. Не иска да работи, добре. Работи. Чао. Чао. Аз ви казвам чао. Аз ще се бегам от тия, защото са много подозрителни. Сега ще стане убийство. Връщам се. Това ми заприлича на Squid Game. Тук е гора. Тия не знам за какво са. О, може би да остават след... Не, правите невидим. Сега нали един влезне и това го направи невидим. О, кото и бе. Ко се прави? Ко? Да печа. Фуда, чакай с тия таскове, бе. И так го изчакам. О, не, хора, не ми кажат, трябва да натисна като препича ли? Какво трябва да правя? О, какъв е този таск? Добре, сега трябва да го спра. Какво да правя? Нищо не мога да правя. И някой умря, докато разбера какво се прави. Коста. Съжалявам, че ми е на руски. Да питам. Въпроси. Къде е труп? Къде? Къде? Какво? Пиш. Лаборато. Окей, аз знам какво се случва. Затова ще го дам мир. Що кулдаун е 100 секунди? Пърпъл. Ей, откъв съм? Бежал, добре. Добре, пърпъл е.
Тя гласуваха за... ето, готина анимация. Изпращаме. Спечелихме. Сега ще ви кажа колко. Да, имам много сърца. Почти 6000. И сега ще излезнем от тук. Да, му създам такова манджа. Сега, магазин. Ето. Той не смята, че костия. Добре, това е много готин пак, ама е много скъп. Ама има 56 дни за него. Искам. Я да видя други, който е ефтиния. Стия пусти, стар. Я да видим като цяло шапки. Това не е ли малко скъпо? Имаме домашното, питомци. Имаме визиор. Трябва. Супер. Добре, всички са за 300. Това ми харесва. Ще го купа. Само на тези са... Ето, вижте това. Това става ли? Не, това няма никакви дрехи. Той? Той е хубаво. Да го взема ли? Не, ще събирам за онова. Ще играя. Сетих се, хора. Ще играем на Hide and Seek. На прятка. Не знам, ако искате. Филтър. Много малко. Нека да сложим всичко, да видим нещо, дали ще се промени. Какво трябва да направя да се промени? Добре, да направим така. Да направим English. Друго и нищо. Влизаме в това. Влизай. Искате ли... Пумба? Това ти ли си? Той е известен от... Ама не, те... Имената могат да са такова, така че... Това изрода. Моля се да имаме висок, хуба. Ето го. Аз имам на зиплайна директно. Ето това е зиплайна. В момента отстрани, което виждате като предреште колко близо е до нас и предполагам, че и той ще се запъти към Пумба. Това е Пумба. Не знам дали е истински, едва ли не. Ще му проверя после видеята. Няма да чакам. Колкото повече това нещо се... трябва да оцелем 3 минути. Колкото повече това се вдига, толкова повече то психопат е до нас. Имаме 3 пъти. Колко? Един. Можем един път да... Добре, това ни прави невидими, което е много добре, защото мога го финтираме така. Да дойдем тук и да го финтираме. Ама в момента дори не виждам... Това мисля, че ми помага да виждам. Не знам, трябва да постоянно да се оглеждам. Ето той... Обаче може да види, че някой ходи и да ме убие. Той къде? Той да не стоя фъка. Виж, че стоя фъка. Не стоя фъка, добре. Защото помислиш, че стои конферценза. Никой има от тук. Не, той е тук. Той е тук. Хора, видяхте ли? Като отидох там, дето беше настъпаната гъба, той беше там, значи той е някъде там. Значи аз ще активирам гърата и се тръм. Смятах да отида горе на зиплайна. Само да не бъгна, моля те. Окей, смятам да отида на зиплайн. Мисля, че той не може толкова бързо се движи.
Той се движи по-бързо от нас, но аз имам един път да влезна. Не искам да се... Ако видим, че той е много... Ако видим, че ни става червен екран, ако... О, Пумба. О, не трябваше да го правя. Не искам там. Бързо зареди. Не! Има гаден... той дойде при мен. О, не. Не! Пумба мръсна. Пумба. Дай да го преследваме. Може да преследваме и тоя. Искам Пумба. Пумба. Това ли е истинския? Па може и да е. Не е истински. Определено не е истинския. Аз му последен дух. Ето го Бананчо. То не знам какво прави тук. Тук трябва да оцеляваш, не трябва да правиш таскове, Бананчо. Той изчезна, но аз го преследвам. Аз знам къде е. Келче. Бананчо! Го Бананчо, той го финтира с гъбите. Аз мога да бъгвам. Къде е злодея? Го гнусаря. Между тази шапка всички я получиха. Някакъв подарък, да я знам. Го Бананчо. Го... Той ходи където иска. Го. Той не знае къде е. Ето го, просто активира гъбите. Въпреки че ти си виждаш себе си. Не трябва да играе на... Не, хора, това ще става тук много по-добре, ще става на нормално. Сега да ме убият. Класическо. Да, ще го направя на... на руски ще го направя, защото да я знам що. Ето го, лес протерер. Що съм розов? Не искам да съм розов. Може да съм оранжев, ма няма оранжево облекло. Има. Аз съм оранжев. Ще направя комба. Тук сме с това. Ето. Някой да ми освободи от света. Имаме... розово. Не. Без розово. Имаме кафяво, светло, синьо. Имаме ли някакъв комбо за... Може да направим да сме... Може би тия визиори не ста... Не. Някакво тъмно, някакъв черен цвет? Не. Добре, така сме. Дайте. Старт. Пошел... Добре, поне не знам що е на руски. Смисъл не знам що е на руски, но... Това е жълто. Има ли жълто? Да, има жълто, но не ми харесва. Моето е повече жълто, май. Добре. Чака ми. Аз са поудея. Те искат да е бързо. Не искам това, Искам тука. Бързи коментари. То направо да не влизат. Животно. Почвай, бе! Дидю! Дедо! С бахлията котка. Та котка е. Това снимам. Стига сте излизали, бе! Загубихме мембъри заради тебе. Почвай, бе! Зелено. Окей, зелено. Това? Ще има някакво зелено? Не. Оранжево? Не, аз бях оранжево. Какво ми става? Ама защо? Розово. Не. Голубой. Добре, вземе зеленото. Ще направим някакво интересно комбо. Докато почне, но... Нова година ще да е. Връщам се, когато играта почне. Хора, почнахме най-накрая. Аватар ми е малко прост, няма почти нищо. Зелен. Светенце на главата. Тоест на цветен ми стръкче. И И съм член. Гледайте какви са къстами. Буквално съм нещо. Окей. Отивам в мъжно нещото. Само да не ме убият.
Винаги активирайте гъбите, защото така може да се спасите. О, не. Аз съм сори. О, да. Не мога да се запазя този къстъм скин. О, да, аз съм невидим в момента и мога да се прикривам, въпреки че не съм импостър. Ето ми го скина, много е шиан. Имаме телескоп, на който нищо не мога. Глей! Вау! Виждам тоя. Какъв е проблема, бе? Хора, тия докато почна чай. Извиняйте. Искам нещо да помня. Колко ще дойдат? На това. Приятели 3 играчи макс 15. Бърз чат. Добре. Филтър, да, я знам. Тип игра класическо. Дай. Сега чакаме. Дори ще направим много къстъм настройки. Да. Чай, майс. Сега ще направим доста къстъм настройки. Ще сега някаква дарк на скин. Само не изплаша хората. Това бъгва, добре. Страхотно. Не искам съм това. Никой не е влезе. Кой ще влезе? Добре. Не е това. Чай, къде ми е очилата? Очилото, ето го. Шапката, рогата къде са? Овена. Аз съм овню. Сега върна... Опа. The Jungle, предатели 3, срочни събрания. Едно, защото... Абе, няма да ги ви... Добре, направим много секунди. Време на обсъждане. 15 време на гласуване, 15 секунди. Тайно гласуване, да. Скоростта е нормална. Далечност, да. Далечност, да. Презарядка на убийство. Дистанция на убийствата средна. Стига да е. Благодаря ти. Скорост, да. Дистанция. Дълги задания. Бързи задания. Ти тук ли си? Почва ми. Не! Так му дойде. И си тръгна учен на 100%. Един. Инженер Макс. Това презарядка 5. Макс време. Не, много трябва. Много 60 скочи. Да, почваме. Да. Стана е. Оборотен. Стига. Дойдоха. Добре, аз тук правя едни неща. Ще ме изчакате. Нали? Благодаря. Почваме. Браво, мои мембари. Ето си Гали Салама. Дано да съм поне инженер, защото все пак, защото вентове. Искам да видя как са разположени вентовете. Член на екипаж. Поне съм инженер. Но сме бавни, ама съжалявам. Линейка. Каква линейка, бе? Сега трябва да полеем растенията. Добре. Да, ще използвам някой вент. Това пусна къста, ма... това е там. Аз съм лошия. В момента мога така тропвате, ама... Опнагнаржен труп. Не знам кое е. Успокой се. Я готов. Къде? Я знам къде, бе. Кто? Да не опита, е. Възможно.
Възможно. Айде, възможно. Сабатин. Ама де вярвам, бе. Пуснал съм тайното гласуване. Демек няма виж кой за кой гласува, че да не е подозрен. Кой гласува за мен? Кой гласува за мен? Аз май си гласувах за себе си. Чая тук да махнем. Още 3 изрода има. Да не, т.е. никой не е. Костя! О, не. Сега трябва да бъда възможно най-със. Искам да го натопа. Може си погаля изрода. Сега няма какво да галя. Да отивам да поливам растението. Ма то в това баям какво поливам. Влизам. Синя импо... Не знам кой беше. Хора, видяхте ли? Синя? Не беше синя. Той стана на синя. Кой ли? Тихан. Кой е Тихан, бе? Къде? Ама той убит, е! Попадил игрок Тихан, локация Теплица. Мисля, че... Не, аз съм много по... Ко си ти, бе? Що подозрение за мен, бе? Чей, Кардам уби... тая. Извинете за това, тук... Сега, в момента аз съм подозрителен. Дай да нас... Хора, извинете, сега полиеме растенията. И загубихме. Знаех си, че тази гъба мръсна напита. Да, искате ли да почвам? Да почвам или? Айде, само да... Не, повред. Айде, почваме. Прете, моля ви се. Деца, не излизайте, Стига де, знам, насъбрахте са. И 15, мале сочно. Добре, мога да съм импостър, ама не знам. Забрах да използвам вентовете, че бях техник и... Поне не ме убиха, аз просто... Не знам. Мога да киквам, което ми харесва. Сега представя се, съм само член на екипаж. Добре, инженер. Винаги, ако сте пуснали това, аз имам реактор за минечи деца или къде е реактор? Склад, конферентна зала, сега две... Какво е? Ей! Че го кикна, това шегувам се. Не мога. Добре, какво искаш? Чка! Фамбили Ти подкаст знаеш, бе, фамбили. Добре, ще я послушаме. Та бабата. Гнусната. Меня по заядка, тихо е. Не мисля, че той е импостър. Ей, кой гласува за мене, бе? Това, каквата е мръсната история, бе? Ето, отпращаме го в рая. Как гори гадно. Аби ти, гъба мръсна. Трябва да отида на реактор. Тук е лейката. Добре, нека да я вземем. Къде е лейката? Ето я. Трябва да отидем на реактор. Трябва да го изпъмва. Нека ви аз как се... Не мога да си вия картата. Добре. Отиваме на реактор. Стая, някакъв emergency planet ли? Луковица ми. Нямам си. Мога скача? Не. Какво трябва да оправя? Ето. Трябва да е такова... Ето, не е ли готово? Не, сега ще ме убият. Аз чао. И сега ще влезна в вент. Нямам сигнал за вента. Не, ще ме убият сега. Не, махайте от мене. 100% ще има един кил. Саботираха ми... Тестото ми саботираха. Оправете го, какво толкова правиш?
Аз тук ще си оправям. Трябва какво да направя? Ето! Как? Как искаш? Така? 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 И някакво рандом. Вече мога влиям в люковите. Опа, ме видяха. Не ме видяха, ама аз си гледам камерите. Ама винаги като гледам камерите някой ми бърка. Аз ще влезна тук и ще влезна където ние деца. Някой пукне. Те тук що мисля, че един ме видя как вентвам. Оли. Кардам е инженер. Кардам инженер. Възможно тихат. Абе, как възможно, бе? Ей? Не, ще свърши. Със себе си го съм. Не съм от умните, да. Опа, аз съм много прост. Защо го направих това? Това ще запомни в историята като най-простият човек. Аз съм най-простият човек. Защо съм простак? Къде е ада на ангелите? Защо гласувах за себе си? Поне свърши. Ма хакове използвам, майна. Yes! Айде, таз хакове използва. Да, влизайте! Мой тим, опави. Добре, нека да намалим ангел, ама пич. Давай, бе, дай му, бе. Инженери, оборотените, тия деца правят на изроди, да са всички. Айде, почваме, айде да... На ракията? Да, старт. Стига сте влизали и излизали. Стига. Какво това е? Фреди Фазбер, а не Бони. Щупен от бой лице. Добре. Айде де, момче. Айде, шъткай ми там. Благодаря ти. Моля се. Ма те има много. А сега забравих да кикна няколко. Може да използваш вентиляция, благо. Си ти, аз го искам това. Та има дарок, ходещо към фаня. Аз нямам пляж. Какъв пляж, бе? Деца, какъв пляж? Има пляж. Лабораторията е на каква температура. Нека видим, аз съм доста... катиерата. Добре. Имаме в катиерата. Ти... Цървин. Някой обатян. Какво става, бе, момчето? Напомнете ми, тази с гъбите да ема. Ета там. Какво я, инженер? Гласувам против Фарен Пъпи. Аз го съм против тебе. Си от комунизма. Имаме... Искам да кикна някой. Ти, хавлията. Моли жалба. Я подикатико. Какво става? Защо гласуват за мене, бе? Искат да махнат мене. Окей, Ангела не бил един от предателите. Това, че влизам в вентовете, не значи, че съм лошо момче. Трябва да измеря температурата. Къде е лаба? Ето го лаба. Окей. Имаме и до зона за плеска. Окей. Опа, нещо настъпа. Ама това не го настъпах аз. Чао. Сега ще му убият. Нострадамос! Не трябва да защитя тоя! Трябва да защитя момчил. Не, момчил ще изнасилят. И аз моля, ако мога да активирам гърите. Давай, аз ще те защитя от злите сили. Да. Не бягай, аз съм тук да те защитя.
О, не, сега ще го убият. О, не, нямам защита. Не, деца, оправете го! Това е малко за... Може то да импоста. Това може да импоста. Да, видяхте ли, ма гласувахте за мене. Букуци! Да, умря ли лавата? Тя ме уби. А тя умря. Добре, ще защитавам синя. Ама синя повика. Синя повика събранието. А синя не бе. Не мога ли гласувам, бе? И е така дам на рандом. Айди поема. Вие сте много умни. Много остават обаче. Скибиди дабъл. Нямам защита. Оправете го това. Животните, ето, браво. Тук секрет место, ето го, секрет, ето. Аз съм само тръбата импостър. Сега знаеш какво ще направя с тази тръба? Знаеш какво ще направя с тази тръба? Знаеш какво е? Откъде се банваш? Айди, ти самай. Ти искаш ли? Сега. Чай да махнем малко деца. Айди. Покорас фен папин. Покойства и смир. То кой е фен папи? Искаш ли? Добре. Да. Добре, смир ще към фен папито. Къде е фен папи? Ето го. Айди бе, грей кота. О, чай. Фен папи, извиняй. Чао, фен папи. Извинявайте, фен папито. Не му стана хубаво. Покойство. Стана ми гадно, че го изгоних. Още ли е в игра? Не! Фен папи. Не, трябва да умра, заслужавам. Аз съм импостър. Гледайте. Ще бъда подозрителен, заслужавам да умра. Не, фен папи, моля те. Чай, приятелство с фен папи. Как да приятел? Извиняй, фен папи. Обвини. Кардам предателя. Ето. Заслужавам. Ето. Обесете ме. Заслужавам. Айде, чао. Ето, за мир. Просто гадно. Сега, ако беше фен пъпи тук. Не трябваше, ето го. Той беше толкова млад. Айде, сега излизам. Сметам първо, къде са ми приятелите? Фен папи! Ето го! Не е фен папи. Къде е фен папи? Няма го фен папи. Не. Добре, хора, смятам да приключвам тук това видео. Така че, довиждане. Може да има още видеа на Among Us, стига да искате. И чао!